Ето го и още един епизод на Drag Deception, където днес ще продължим историята на играта с ето този заек, който е там, този портал, миналия път го отключихме. Ако тази поредица ви харесва, искате още подобни видеа, оставят много голямо харесване, абонирайте, станете Haribo и в Sunday Habit все още би трябвало да има коледен мърч и всякакви други мърчове. Линква за него долу под видеото в описанието в коментарите, но нека да започваме като влизаме в това порталче и да видим какво ще ни каже. Защото ще има нещо, някаква ловка. Now he's got a camera watching the entrance to keep you from getting past. Does he think I'm not capable of making you invisible whenever I want? Or shrinking you to the size of a cockroach? Or turning you into a cockroach if I so desire? Well, I'll show him. Return to the ring altar. Fair warning, this might hurt a bit. Значи тя ще и научи да ставаме невидими, защото тук има камери, нали? Ще ни засича тя, не знам как работи. Засича ни, пуска някакви... лазери все едно, добре, много интересно. И защо така, че можеш да направи на хлебарка, ако тя си реши, защо ще им правиш на хлебарка? Никаква идея с няма човек. Нека им какво ще отключим сега на алтара. Това е последната магия. Няма повече магии. Добре, това е Авениш. Добре, трябва да си рестартирам всичките магии и сега трябва да помислим. Това ще го направим на 3, 15, кулдаун 20. Добре, надявам се това да е достатъчно. Така, сега къде ми е това? Добре, нека го направим това невидим. Т.е. да ставим невидим. Значи сега не засеча камерата. И сега не ни. Ай ми показва там ми отчита, нали, колко остава. Това ще е интересно. Нека видим, защото някакъв заек беше показан. Тук от тая врата, бе, нищо. Дръжте само заек, маскът, мейхем. Защото ми казахте, че тук е доста опасно. Нещо, което няма ми хареса най-вероятно на мен. Защото доста са щели да ни преследват. Значи това е Joy Joyland. И ако тя е на наше място, ще побърза, защото тя нещо ще се случи. Не знам. Заря. Те тък му празнуват много година. За много година. Чай. Вели, тук нещо става с тая лампа. Ето ги, чай. Заек, прасе и... някаква кокошка ли пили, какво трябва да е. Joy Joyland. Това не изглежда много joy, защото трябва да е някакво щастливо място. Та има някакъв асансьор. И та има тайна. Това го видях. Добре. Вече открихме някаква тайна, която все още не мога да стигна. Но нека я насам. Чай да си отворя таблета. Насам има нещо. Тук стената е щупена. Това може ли го отворим? Не. Но все пак има тунел вътре, който може да се минава или най-вероятно тук ще излезем по някакъв начин. Добре, нека има от другата страна, защото тук няма нищо. Чай, може да се използва магиите, аз се забравям. Тук е отключено. Добре, какво пише тук? Смайл... да, знам какво трябва. Смайл, you're on camera. Да се усмихнем, защото сме, нали, на камерата. Greeting, checkpoint, Joy Joyland. Добре, нека да ставим невидими. Мога да спринтирам... може да правя квилина, ще... майко! Здрасти! Пени какво? Не съм готов да вляза в тяхната банда, защото тя много липсва един. Seeing new visitors fills us up with so much joy. To celebrate, we're going to sing our Joy Joy song. Они ще пеят, стига ли? О, боже мой. Добре, вау. Колко яко. Това е песента. Добре, нека да... слушаме, да знам. Не мога вярвам, чек. По този начин започваме епизода. Добре, това е нормална песен. Готови са. Не беше забавно. Feel free to run around and have a joy joy good time. We'll be seeing you soon, buddy. Добре, значи може да влезем вече. Има 181 шарда. Добре. Значи трябва да съберем 181 шарда и
Нека всъщност да сменя тази магия с ей това, защото да влезем и веднага да видим. О, не, вече започна ли? Ето ги и тях. Добре, някъде спаваме магнита, някъде. Ей тука. Ух, майко. О, о, не! Какво? Вече ме хванаха. Какво си този някакъв боксер? Значи камерите показват къде сме. Не са толкова много шардове, които трябва да вземем. Значи къде са? Това е единия. Къде и другия? Картата ми се връща на такава. О! Е, как да стане това бе, човек? Майко, той има на всяка е камери. Добре, тук това го взимам. Мога стана ваниш, чакай, къде ми е ванишът? Къде ми е ванишът? Ето го. Добре, изгубиха ме. Трябва ми магнита. Ако си спомня магия, дали ще се магнит? А не, докато се не видим, се оставам не видим, нали, разбира се. Има ли камери? Няма ли камери? О, майко, тук има камера. О, добре, не успявам да видя. О, майко, тук има. Каква е тази бомба, като тук? Какво се случва тук? Нещо, което е доста гадно е, че има толкова много магии вече, че аз нямам къде да ги слагам. Сега трябва да станем невидими, защото... What? Значи тя лети по някакъв... Айто е там в далечината и видях за няма и секунда. Това не е никак приятно, човек. Оле майко, тук е готов. Вере, просто идвам. Тези ги събирам. О, не, ето я! What? Аз все още съм невидим май. Чай, добре, това го използвам. Взимам тук някакви ш... Ардове, омага! Оле майко, трябва ми тоя... Това, тая невидимост... О, тя е... Човек, тя се само се телепортира, бе, човек. Добре, ето, невидими сме. Изгубихте ме. Сега, дай ми това да ги събера тези. А, тъй. Само и това ще ми помага. О, тук има балони някакви. Не! Ето, не! Абе, оле майко. Добре, бягай, бягай, бягай. Трябва ми това невидимостта, скоро ще е готова тя. Също тук мисля, че не ме интересува, ако ме видят. Света, голяма работа, аз мога тук смъртен. Той е на балон! Аз съм невидим, всеки момент. Всеки момент съм невидим. А вече съм невидим. Добре, чай, не мога разбра, човек, майко, толкова се чук объркам. Добре, взима ги, оле, там пропуснах няколко, тук ще пропускам един. Нищо, ще се опитам. Те левитират, те какво ли не правят, тя, човек? И тук има един, добре, остават само два. Значи, виждаш ме, ами, добре, как ме виждаш? Значи сега трябва ми е това. Къде е той? Добре, тая камера не ме видя. Това е перфектно. Дай ми спида. Вземи го това. О, мага, добре. Leave the maze. Добре, как мога ливна? Ето, тук има... Не, о, мага, това даже съм го взел. Enemy stunt. То тя ги няма вече. Се съгледам, че минаме от другата страна. А, ето тук, където беше. А, това беше затворено. Оп. Само той. Нека видим колко голям късмет ли да си. О, ще трябва бягам. Добре. Моля става, не видим. Ма тук ти... А, добре. Ето, не видим съм. Трябва ми и телепорта в всеки случай. Go to the elevator. Аз съм сьора... О, каква е тая армия? Айко. Добре, че, тук имаше тайна. Екстрас. И тук има ли нещо? Не, добре, ето. Съм сьора съм. Че, я ги видите с... Мале, колко съм много човек. О, добре, а то ще... Кое трябва да цъкна? А, ето тук. Добре, готово. Вижте, колко съм човек. Ало? Може би ако не си е движа, не могат да ме видят. Съмнявам се. Слънец, но съм сенсора. Това е много неловко и неприятно и... Да, и крипи, както каза тя. И ми чакаме. Оп. О, а, че това е сенсора, аз тук просто чакам. Аз до сега съм го чакал. Вау. Добре. Ето да го цъкнем. Чао. Кой? Хенри ли? А това може да и третия, който видяхме там. Да, значи не харесва това място на Беатрис. Ами, честно казвам, на мен не ми харесва това място. За съжаление обаче не успях да им чуя имената. Така ще ги наричам Заек, Кокошка и Прасе. Мисля, че той се казва Хенри, ама и ще не ушам към Прасе, защото... Да не ги дискриминирам по някакъв начин. Тук имаме 170 шарда, които може да вземем. Нека си увлечем картата. Ооо, това ще е голям лабиринт някакъв, човек.
Пуснете ме! А, тук е асансьорчето. Тук може ли ходим? Не, не може ходим. Вече един картата в някаква кръгла почти зала. Ухви, това е. Zone 3 access restricted. Please restore power in zone 2. Collectal shards to break the ring barrier. Everything is offline though. JJ Land. Значи да трябва да пуснем Chase Systems offline level 3 access denied. Reboot power. Трябва да пуснем, т.е. да рестартираме цялата система и тогава ще ни пусне на цел на третия етаж. И тук виждаме. Ева покажете пак е това, моля се, искам го видя. Те са аниматроници? Wait, what? Това нещо като. Те са нещо като FNAF аниматрониците. Ние идваме от зона 1, тук е зона 2 и в зона 3 не може да отидем, защото не може да ни отвори вратата. Я да тестваме се пак, може да ни каже нещо. Не, просто е заключено. Добре, нека видим сега. Колко... О, ето го... That? Oh, are those ribs? You look delicious. You look. You mind if I put a little barbecue sauce on you? What? I got my own recipe. То иска да не изяде, защото обича ребра. Не. There's a pig too. Well, at least I only have to deal with this one. I had to deal with them my entire life. Нека да видим. Какво ще стане тук, защото ми е... О, оле, майко! Остейте ма за 5 секунди да подиша, моля ви се. Да, добре. Добре, може би е добра идея да не си да не отивем близо до прасето, т.е. да не го оставим той да идва близо до нас. Което наистина мисля, че е така и ще се опитам това да се случи. Така че сега ще дойда ето тук. Ще ги дръпна тя 130 и колко бяха 100 и няколко в началото. Просто къде да ни изяде, ами маняк. Това не ми казва, о мага, искам да те срещна. Ой, тук има камери. Нека го вземем това. Enemy stunt. Вече, това са някакви офиси, човек. О, жече! О! О! Добре. Смисъл, не. А това тук е барикадирано. О, тук не мога ходя. И тук не мога ходя. Взех само един шарт. Добре, нека вземе и това. Enemy is revealed. Човек, аз не знам къде съм. Това е лудница. Добре, виждаме къде са. Оле, те са и тримата тук. А тя ми каза, че само с тъй казано един ще я занимавам. Ами не мисля, че само с един. Оу, не, всеки момент мисля, че това за невидимостта. Добре, чай, това искам да го взема сега тук, защото... Уу, гледай, добре, доста малко взехме, ако трябва да съм честен. Тук е, оле майко! Не! Къде сте? Оле майко! Ето, добре, стънах го. Чай, този не ме гони все едно. Това е странно. Тук е другия аниматорник, ако трябва го нарека. Ставам не видим, я да видим тук ли наистина? What? Че, някъде тук е. Оле майко, ето го е. Значи като съм... Don't get too close to walls. А, значи не трябва да съм близо до стените, защото той може да ги щупи. И също така, като съм невидим, не мога да се блъскам в тях. Защото те пак могат да ми щупят врата и да ми направят хорния. Добре, да, со, учим се. Остават само 48, тъй че надявам се да успея поне този път, защото ми остава само един живот. Оле майко. Той дойде от някъде A Joyful End. Don't get too close to all, you never know which was hungry and his clones could smash through. А, той има клонинги! И играта отново ми крашна. Играта ми крашна, камерата ми крашна, тъй че последните няколко секунди най-вероятно сте ми виждали лицето, така че няма никакви проблеми. И сега трябва това да го почваме от начало. Оле майко! Оле! Човек има два клонинга! Какво да ги правя тях? Не мога да спра за 2 секунди да си подредя магията. Малият човек, то сме с карангелите, наистина. Буквално спрях за секундичка само да си видя къде ми магията, защото ги забравям коя подред, коя, каква, как... Не мога вече. Ха!
О, не. Не, стига, нямам с какво се движа. Нямам къде да отида, човек. Нямам нищо. Омага. Остават 11 шарда. Не може да е толкова трудно. 11. Добре, 4 шарда. Омага, виждаме къде са. О, добре, взей ги. О, не, чай. Добре, get to the fuse box. Добре, няма ги. Добре, че поне знам, че като ги събера и никой не може да ме хване. Не винаги е така, но да. А, тук как може? А, да, да, да. Значи, очакво. Омага, има и капани, даже сега ги видях чак. Добре, че не съм се сблъскал с тях. И вижте, че ето тук на таблета има някаква жълта точка, където е някъде извън картата, която не мога нищо да я правя. Добре, нека видим какво става тук. Danger, high voltage. Това какво е? Fuse box. А, тук са бушоните. О. Той е стъпал на един кабел все едно. Добре, натиска. Оп. Да, те са аниматроници. И ние ги изпържихме все едно. А, трябва да за тях. Или мога се телепортирам. Enter the zone 3 elevator. И сега на картата ми показва, че ето тук има такова червено, което мога го взема, за да ми помогне по някакъв начин. Преди не ми го показваше. Много странно защо те става. Да, ето. Zone 3 access granted. Добре, нека... Да, всичко работи. Да, бе, тя ми към зона 3, успокоя се, какво ми вика тук. Нека видим. О, телепортиране. 150 шарда. Не е толкова много. Някакви неща тук фърчат. А това... Ааа, такива клонинги им правят. Добре, трябва мина докато... Т.е. да не ме ударя. Добре, ето. Едно. Тук няма. Две. Уи. Три. Така, къде сме? Тя каза нещо. Processing unit ли какво е? О, не, пуска ги. Робота засеча, че ние не трябва да сме тук. Той, т.е. робота или тя, пусна Joy Joy Gang-а, т.е. тия тримата да ни гонят, които не знам къде са. Processor unit stalled. Reboot breaker switch to resume crusher function. Crusher function? Какво? Не разбирам, човек. Че тук 20 shards, 3 комага, колко съм... Не, бъзикам се. Буквално хванаха преди малко. Тук има някакви неща надолу. А това сигурно може за после? Ще има някаква битка ли, не може сбра? И какво е това? Нема смачка, е молеца. О, добре. Мислих, че може да ми е смачка. Ами събрахме вече колко са 22 шарда. И тук има нещо. О. Развалили сме му устата. Какво сме направили на лицето? Никой няма да се снима с нея. Тъпичко. А, добре. О! Добре, чакай. Вот, как ме пускаш тук? Какво се случва? Чай, дай ми магнита, а те ги съберат ес. Къде ми е това за невидимостта? Добре, те идват, ама са сравнително бавни. Което е странно. Така, нека. Оле, майко. Чакай, аз нямам! Чай, използвах това за невидимост, обаче. Май ме вижда той. Добре, сега ме загуби. Дай ми пак магнита. Добре, тук магнета ще ми е огромен приятел. О, не. Мисля, че го стъннах. О, не. Мали, ужас. Добре, дай насам. Дай насам. Тук не мога. И тук изпълня магнета. Дай ми... Невидимостта ми трябва. Много ми е важно, че... А, и камери има тук. Добре, нямам скорост. Обаче скоро имам невидимост. О, не. Майко, забравям, че тук може да чупи стени. Добре, че дай ми това. Дай ми невидимостта. О, добре. Така, нека сега се опитаме по някакъв начин внимателно. Оп, те ме видяха вече. Так ми искам да направя някакъв план. О, 9 остават! Не? Уу! Май са и тез. Добре. Ето взе ги. Find and activate the crusher reset button. Омага, бе, тос ли сега? Стига, бе, човек. Омага, и камери има. Добре, трябва ми телепорта. Че е насам. Къде ми телепорта? Ето го. Crusher Reset Button. Това ли трябва да е това? Готово.
Сега трябва този да внимавам да не ме хване, защото ще стане доста неприятничко. Сега трябва да файнете на активия The Crusher. Който... А, това сигурно не дадят... Си опасях да не ме смачка мен. Значи ще трябва да ги смачкаме, това ли трябва че? Интересна история тук има. То си идва ли? Не го виждам, тъй че я знам. А, къде трябва? Ето тук. Push to crush. Добре. А, ето ги, натискай бутона, давай. Ууу. И ги направихме на... Пепел. Добре, значи сега... Get back to the control room. Трябва да се върнем просто. Ами, това беше доста... Добре, че не казах лесно, но те ме изпревариха. Ей го тоя. Това не е финалната форма. Стига е, чек. Тук Power Rangers направят някакъв робот общ. Project Joy Kill. Аз се базиках, като казах, че направят някакъв общ робот. Това е триглав робот. Той все говори за храна, човек. Да се опитаме да го смачкаме отново. Не мисля, че пръпнете, човек, защото той е буквално на, на краката му. Купа е туз. А той го стопи. Е, ти си луд, ма някъде си. Нещо му бъгна анимацията на този. Добре, сега какво трябва? Оле, майко. Defeat Joy. Оле, майко. Ууу! О, магай! Добре, какво трябва правим с тебе, Томи? Добре, я видим, и те се трябва активирам. А, F. А, трябва да цъкам. О, добре, оле, бек! О, добре, трябва да имам. Оле, той стреля някакви нещица. Значи всеки път, като пуска лазера, трябва да... Оле, не. Трябва само някаква платформа. Аре, пускай лазера. О, това не беше лазер. Аре, пускай там онова. Добре, ей, това трябва да активирам. Майко, добре. О, добре, сега. Значи тия двете са активирам, останаха задните две. Не знам дали мога активирам, докато той ме следва. А, о, не, той пак пусна, добре. Айде, не. Спамя! Не скачай! Оле, майко, добре! Ух! Така, тук посредата е малко опасно, мисля, че за мен. О, не! О, накусам! Така, имам телепорт. Айде, пускай лазера. Добре, пусна лазера, това е хубаво. Не е много хубаво, защото мога има оцели. А, добре, не ме оцели. Това е готово. А сега какво правим? О, той трябва да натисна. Добре, чакай. Ето, цъкна го. Оле, майко, е топ от на мене! Майко ми, и сега играта отново крашна. Нека им... О, не, къде ме пусна? А, боже. What? То с... Мята яйца. Ти си бъзих на мен. What? Той бъгна ли се? Ау? Ау? А, добре, актуре се отново чая, че се предстих малко. Добре, опитах се. А! Опитах се го направя, докато още ме следва. Ама не става тъй. Ей, той само стреля! Не е честно тъй. О, не, той пак скача тук. Използвай си другите лазери, молеца! Не мятай яйца и не стреляй тя нещица сам. Оп! Ей, къде отиваш? О, не. Мога ли използвам и това? Не знам как го направих това, бях буквално пред краката му. Чакай, два пъти поредят лазера. Това е много късметлийско. О, боже мой, добре, направих го. Остават още две противоположни. Правя трето, докато е бъгав. Не ме интересува, човек възползвам се от тези неща.
What? Ама той ми показва, че мога тя на средната платформа, пък това ще не ме телепортира, но удари тоя техниан. Добре, не знам, що става така, като се скочи на някаква нова платформа. Ама понякога просто спира и не се движи някаква правя. О, не. О, ама кое едва едва. Ето, пак стана това. Добре. Не, яйцето. О, не знам какво прави яйцето, ма не ме е оцели. Сега това трябва да го пусна. Ето. А, не, не мудри. А, о, добре, бутна го. О, той е път проработи. Няма как да избягаме от тук. Добре, get back to the elevator. О, майко, и то се тук стига, е. Добре, аз съм се уравен сам. Я видим, добре, той си бързачък наистина. Имаме колко това 5 минути при self-destruction. Ами нека им, значи той робот падна в лава. Те че надявства да проработи да го изпряло. Ако не го изпряло. Оле, майко! Това го забравих. Не ме връщате в началото на робота. О, благодаря ти. Нека сега внимаваме. Значи тук няма нищо. И тук няма нищо. Той път беше доста лесно. Така, тук сме, цъкаме асансьорчето и се качваме нагоре. Значи, това го минахме, обаче изчакай. Може да има още добре телепортиране. Нямаме никакви шардове, които да взимаме. Collect the ring piece. Единствено трябва да вземем частта с пръстена. И това ще е. Надявам се, де да знам. Self-destruct sequence has been initiated. Close. Оп, има нещо. Зона 1. Зона 3. Да оставят по-малко. О! Не. Стигай. А, боже. Добре, продължавам. Здравейте отново. Целта ми е survive for 2 minutes. Да оцелем за 2 минути. Не знам как ще стане това. Хоп, оле майко. Случай, трябва да се телепортирам, защото това го актира без да искам. Добре, буквално трябва да го въртя, мисля, че това е единствената игра. Той ще самята, трябва да го избягвам. И също тия лазери трябва да избягвам, защото те са най-гадните. Ух! Така че гасите 2 минути с мен. Той се катери навсякъде. Въобще не го интересува какво има. Хоп, и го отново. И ми това е добре, че имам някакъв телепорт, който зарежда бързо. О, бе, стоя тук и го чакам. Така, всяко още... Не, не скача, стига, бе. О, боже. Не може да бягам завинаги. Само стой, гледай. Бе, няма да е завинаги. Ох, и това много ме страхува. О, майко, това много ме страх от него, не ме страхуват. Ей го, пак бъгна. О, не. Те са яйца, значи откъде ги вадиш, не мога да разбера роботци. Какво правим? О, о, не. Не, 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 скачай, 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 скачай. Ох, мале. Оп. Ох, зато и трябва винаги се движа. Гледа как се върти човек. Аз просто го чупя, защото толкова много обикалям. Добре, че съм я най-дея по-бърз от него, дори без активирания спринт. Какво стана? Леко се бъгна. О, боже. Ари, активирай лазерите, че с тях се получавам най-много. Не, не тези лазери. Това ако ме оцели е ланшот. О, леме. Майтер отива в зона 1 след това. Да, защото там покажа от... Оп, какво правим? Пак се бъгна. Аз ще стоя ето тук. Тъша метни яйце след 3, 2 или... Не. Добре, продължаваме. О, не. Така, колко става? 3, 2 секунди, надявам се. А, it's open. А, това е отворено. Добре. О, добре, get to the elevator, това е. Това не е приключило, ми ще видим. Не знам къде отивам с момента, но нека разберем. Аз също даде на замъка там в началото. Get back to the portal, това е, буквално трябва да се върнем в портала. Нали? Оп, разбира се, че не... Оле майко, насякъде има такива... Я видим, мале глитко става, лудница. Добре, нека видим. О! Мале, той откъде изкачаш? My feelings! You can't leave without saying goodbye! Dinner time!
Само съм, буквално съм боксова круша. Харесва си месото доста кръв. Трайното дай next time. И не свършиха жълтите, макар че имам 3. Тъй, че това трябва да е нещо от играта. Какво? What? Той говори, ама аз не виждам нищо. Играта ме бъгна, тъй, че единствено разчитаме на звук. Какво се случва? Маля човек, играта ми крашва и пропускам някаква информация и някаква история от играта. So, добре, моля го познавам, добре, искам да се извиня, защото днес нямам какво да направя, играта ми крашва, също ми крашва и самата програма за записване на камерата и не зависи от мен. Няма какво да направя, единствено искам това да кажа, защото играта е леко бъгава, тъй че глупост, че какво направя. Добре, някъде сме в момента. Horrors, he can't mean... That's better. I'll be stepping in for beers for this process. You don't mind, do you? Let's see what secrets lie in the dark recesses of your memory. Значи, той ще ни гледа в мозъка какво имаме, някакъв спомени такива. Не ни е страх от тъмното, нали? Еми, нямам че, зависи. Нали, какво е това? Някакво хапче? Едва нещо виждам. Оп, тук нещо се показва. Какво е това? Някаква къща? No. It can't be. Not the daughter you wanted, though. A defect, damaged, the same as her mother. Моля! I'm getting sick of her public meltdowns. Why am I always being called out of work to deal with her, huh? From now on, you deal with her. Deal with her? When do you ever do that? She's your daughter, you jerk. You don't spend any time with her. She's autistic and needs attention from a loving father. You don't even give her the bare minimum! We both know she got it from you. You're the bipolar mess, and you passed it on to our kid. Are you happy? If I'd have known how messed up you were, I'd have never married you. Joke's on me, I guess. Here we go again. Yep, that's all you ever say. Yeah, I know what you think of me. Sorry to ruin your life. All you really need is your money and your secretaries, right? Here we go again. Why can't you just be normal? You pretend we don't even exist. Even if you hate me now, Tammy needs you, and all you care about is your stupid work. Tammy could drop dead, and you wouldn't even notice. What kind of man are you? All I know is you two are sucking the joy out of my life. Sick of it. I don't need this garbage every single day. Yeah, I know. You don't want to hear it. You just want to hear that nothing is wrong with you, and it's all my fault, right? They really killed the joy in your life, didn't they? Това е твърдо история за толкова малко време. Tammy, I'm sorry I could never love you unconditionally. I'm sorry those were the last words you heard me speak. Това е дъщеря на стълбите, това е, нали, героя ни и жена ни, които се карат долу, дъщеря ни е аутист и явно ние, нали, главния герой е по-точно, не харесваме дъщеря ни, дори и жена ни. Вау, не мога повярвам колко много неща изведнъж ни хвърлиха като информация за нашия герой. И накратко ние играем като някакъв задник, което не го очаквах. Това е доста голям обрат на то, даже не че му някаква история до сега, ама това е накратко, се караме се, защото... Да, уф. Къде трябва? А, не съм. So you were not the best family man. Not much of a secret. This is small potatoes. Where's the real meat? Значи не сме били добър баща и не сме искали да имаме семейство, тъй казвам. Ама къде е истинската драма? Опа, коста тук е? She's an idiot.
I will get her out of the picture one way or the other. Just trust me and be patient, okay? Trust me, ние с... Your daughter is going любовницата не предполагам. That's going to be really awkward. Does she have to live with us? Tammy is not the problem. Yeah, she's a messed up kid, but she won't get in the way. She's at that age where she doesn't like her mother all that much either. She'll side with me. I hope you're right. I'm getting tired of waiting for you to keep your word. Remember, you promised me. Oh, yeah? Well, how's that new car treating you? Just like I promised, right? So, I meet you at 8 tonight. At least thinks I'm going out of town for a conference for 3 days. Okay, but don't expect any monkey business in some hotel afterwards. You owe me a nice night out. Interesting. Part, eh? So much for wedding vows. I can't say I blame you. They were all upgrades, weren't they? There's no shame in indulging yourself. You only live once. That's not who I am anymore. Това не е което съм аз вече. He is reading my memories. I have to escape before he finds out too much. Чете ни, нали, нашите спомени, трябва да избягаме при да открие твърде много. Но, това е главният герой, т.е. нас, с секретарката, мисля, че т.е. любовницата ни. И ние ще напуснем жена си, ще я зарежем и ще я заживем с нашата любовница. Не, няма да я напуснем, по някакъв начин ще се отървем от нея, казва той. И нещо друго, което каза тая жена, интересно е, че monkey business в някакъв хотел. Т.е. това е малко референс към, мисля, че първата или втората част от играта. Тоест една от нивата на играта. Но, добре, вау. Не очаквах, наистина, тук ме изненадаха с тази история. Защото вече наистина отиваме към края на играта и трябва да видим какво се случва, какво е това. Това е болница. What? No, he found me already. От вас ми ние. Дъг Хаузър. So this is what you really look like. Quite the contrast. Your soul looks so much younger. Is that how you see yourself on the inside? Must be the narcissism. Nice blood ritual. Did you look that up online? Quite a desperate act. What motivated you to do it? Was it the cancer? Or something else? Something more painful, perhaps? Tell me, Doug, what's really eating away at your soul? Why are you so full of regret? Show me. Stop it, get out. Let me go. Тук виждам Беатрис. Not that place, please, not that place. Добре, това е много, не мога прочета. Well now, this is more like it. No, don't bring me here. Go back away, Doug. Come closer. Добре, сега ще се продължим, но нека ви преведа какво видяхме при малко. Това бяхме ние в легото и сме имали рак. Тоест, героя, който играем в момента, е по-младата версия на този, който е в реалния свят. Уш. И някакви други неща казаха, които честка не ги слушах толкова много. Добре, какво се случва тук? Това е някакъв спомен, който ние не искахме той да открива, ама няма как. You can't run, не можеш да избягаш. О, тук има катастрофа. О, не, чакай. From your demons. Не можеш да избегаш от демоните ти. Оп, добре, аз сам не мога ходя. Значи тук има... Water, Doug. A car. Is that there? Is that your family? Това е семейството ни? But why would you feel regret for that? You hated them, didn't you? Accidents do happen. You can't blame yourself for that. Out unless... Was it really an accident? Did you have something to do with it, Doug? What did you do? Trick. Voice line-ът се бъгват. Добре, наши ни... Ние сме направили нещо. Ние сме направили нещо и те са катастрофирали. Disappointing girl, your daughter.
Ей, йо, стига, брат, как са тия глупости отговориш? Am I wrong? What do you think, Ted? Здравей. Не мога се движа. Оп. Go give your daddy a big hug. Мога ли бягам? Там я един от want to do this. Един от много ще драйв you. You are never нещо си. А трябва бягам. Не мога бягам. Stop it, stop it, please, нещо си, добре, what? You're my puppet now, and I've got a job for you. It's done. Just a little present for Beers. Go ahead and toss him back. Time for Beers to finally pay what is owed. What? You said I could eat him! You heard the boss hangry. Take out the garbage. Alright. At least I got a bite. What a waste of good rib meat. Good night, sweet prince. Bye-bye, squishy. Yeah, boss man says you gotta go, so adios. Той на метна човек. You escaped, простелно, избягали сме. Total shards, колко трябва да това някъде? 400, 500, 600? 690, nice. SSBCB, добре, Lives Lost, 13 живота, Tiny 0, Bonus Shards 1, чай, Tiny, открих няколко, край голяма работа. Вене, като скаме Next, много история за толкова малко време, а левел 15 е максимума явно. Мисля, че той е малък или както как се казва, лошия демон е вече в нашата глава, защото някакво такова виждахме по странен начин. Какво не е направил, ако се случило с нас? Как сме избягали? You're a bit worse for wear, but you're still alive, and you have the ring piece. Да, имаме пръста от частта от пръстена. Oh, such a relief. I thought you were a goner. That would have made all this for nothing. Значи, тя скъм не се притеснявал за нас, тя се притеснява за това да изгубим частта от пръстена. Това е грубо. Добре, глупости го накрая. Направо. Да, да, комплимент. Вау, най-накрая комплимент. Уу, колко яко. Добре, и аз... Какво се случва с играта? Защо е толкова пъгала, човек? А, ето. The next nightmare awaits and time is running out. Time to feel sorry for yourself. Take a shot. Ето вижте как бъгват самите voice line-ове. Какво се случва, що заключва това? Всички нива са заключени. Какво съм направил? Де да знам, човек? Did you miss me, Beers? You idiot! You let him in! Do you realize what you've done? Don't be so hard on the poor boy. I marked his mind. No, he resisted. But there was nothing he could do to stop it. Значи, да, той вече ни контролира, тъй казано. Is that so? I guess I should thank you then. If I finish you off here, getting the rest of the ring pieces will be much easier. Even this fool won't mess that up. How naive! Брат, спри да говорят за мен. You really believe you have a chance. You think you can claim me, Malak? I'm not as powerless as I was before. You've always belonged to me, Beers. Nothing will change that. Какво правите сме? А взима силата от тя част от пръстена. Щяло, той е доста по-силен от нея. И тя каза, че не е толкова слаба, колкото преди. И да, наистина в момента го доказва. Как го размята? Тя го смазва от боя, човек. Финиш хим. Бам! Ух, малей. А сега ги няма шардовете. Много странно. Бекай. Това не може да края. To think I was silly enough to fear you all this time. The ring's power is even greater than I imagined. Да, това не е края по никакъв начин.
А той си направил конинги. О, той си направил доста конинги. What's the matter, Beers? Don't lose your confidence so quickly. It doesn't matter how many clones you make. I'll destroy them all. I'm too powerful to stop now, Malak. I've beaten you. Но той ще спре колкото иска кодинги, човек. Те ще някакво са от това са би. Защото тя наистина той е доста по-силен от нея. So... One more thing, Pierce. Do you remember what I said before? I promised I'd be coming. And that I'd be bringing your worst nightmares with me. Well, I always keep my promises. О, чакай! Той ще вкара и те, т.е. героите от нивата. Вау, това е яко. Ето ни нас там отзад лежим, спим. Просто това е, всичко пропускаме. Ето я тази гадна, Агата, каква е беше нето? Значи Агата е нейният най-лош кошмар. В момента силно гледам някакъв сериал, човек, сега наистина усещам как от половин час не бутон, която рода, нищо. And it was beautiful work. I enjoyed your little offering. Too bad you refused to know your place. Can I stab her face? Yes. There'll be plenty of time for that. But first, let's get what we came for. Ah, good. Okay, то есть взимал отново шарду, это со. Да. Тя не са твой, човек, сон ни ги взехме от него. И той си ги взе. Па. The one I took from you that day. What? How did you find that one? I will always have it. Be gone from this place! Be gone! You're only delaying the inevitable piece. The and the ring pieces are coming with me. I'll be taking your little puppet as well. Оп, това е нивото с мечка, панда, не знам какво трябва това. И каза, че той ще ни вземе течение при Беатрис, Биърс, ви забрех кое името, не оставяме. That's better. She can't interfere here. No more lucky breaks, mortal. Fate has finally caught up with you. Time for you to join your family. Permanently. Бре, време е да се присъединим при семейството ни завинаги. В някаква гора спите. Какво е това място? It's a rather quaint and amusing concept. There is a dark dimension. All evil souls eventually gather there and wage war to become the ultimate evil. This place and my realm are a part of it. You've been meddling in my affairs all this time, but I am no ordinary demon. Over countless millennia, I have grown my army and
Окей, накратко, не е обикновен демон и някакви тук глупости говори, които чиска не ме интересуват. She never told you her little story, did she? A century ago, Beers offered her soul to me. She wanted to be a movie star, a trite request, but I agreed nonetheless. I just required a tribute from her first, a small offering. I gave Beers what she wanted, but when I came to collect, she decided to get cute. She thought she could get out of her contract by using that accursed ring. However, I didn't become an elite evil by letting my guard down. Her little ambush failed. I shattered the ring and took the pieces, but it wasn't enough. One of the pieces formed a bond with Beers's soul. She used that to seal herself into that annoying little pocket dimension. As if that cage could keep me out forever. In this place, having your power and ring stolen by mortals is not a good look. You both made me appear weak and vulnerable. That's bad for business. Now it's time to pay the price. Най-накрая. That's enough, chit-chat. Да. Let's get this execution started, shall we? Какво е това? I'm here. How sweet. You brought a new companion for my babies to play with? Yes, I have. Do they enjoy playing with mortals? Oh, yes. They'll be very excited. Oh, yes. This one looks a bit weak, though. Not very lively. They usually last longer if they have a little fight left in them. Lucky and his gang got a little carried away. Not that it matters, dear Malik. My babies always leave very little behind regardless. I've told you not to call me that. You know I hate it. But I like it. This mortal soul will be a bit harder to destroy. His time is not up yet. I assume you can handle it. Take your time and make an example out of him. As you command, dear Malik. Gather him up, my babies, and bring him inside. Как са тези човек, такви малки мечета? В кухнята. Are the ring pieces secure here for now? Of course, dear Malik. They are quite safe here. Any last words? Последни думи. Мокнит. Ставате с... За къде сме чаяли? Те ни водят някъде. Интересно, да, те... Ако човек толкова много говорен, че направим са пръст на главата вече. Така, къде си в момента? В някакво легло ли наслужиха? No, тишина е. Аха. Добре. Значи тази сина топка ще ни помня да избягаме. Защото все още не е времето да ни ядат някакви кия. Ами ами, моля се движа, че ето мишката им вече се изключва даже човек. Каква е целта? Ай, ето го. Нямаме цел. Мисля, че от тук ще е този епизод, защото твърде много стана. Така че хора, ако ви е харесало видеото и искате още подобни видеа, защото мисля, че оставя още малко, ще приключим тази част. Оставете на голямо харесване, абонете, станете Haribo и в Sunday Habit все още би трябвало да има коледен мърч. Линкове за него ще има долу под видеото в описанието и в коментарите, но благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане. А сега идва време за златните харибота, членовете на този профил, които ще бъдат списани тук до мен, така че благодаря на всеки, който е член, който подкрепя профил и скажа още повече видеа. Сега, накратко да се кажа нещата за играта, които мисля. Така, първото нещо, което искам да кажа, че не ми харесва по никакъв начин е, че говорят твърде много човек сол. Не може миналите части да няма почти никаква история. И знаеш тук, аз от 30 минути без базик човек стоя и гледам някакви картинки. Някакви как се бият, как говорят, някаква драма. Тук даже пропуснах малко, защото играта ми крашна. Сол, нямам против това, ама защо е така наблъскал наведнъж? Някакво го усещам, че аз този епизод не играх. Аз само гледах. И другото е, защо играта крашва толкова много? Защо е толкова бъгава? Не разбирам, че ако бъркам... Играта ми харесва, нямам нищо лошо.
Искам да играя, искам да ми крашва. Но от последния апдейт играта всеки път, като ми свършат животите, стои. И нищо не става. Не мога да разбера защо. Нямам търпение какво ще стане нататък, защото явно тук вече ще бъде наистина трудно. Това може би е едно от последните нива на тази част. Така че, хора, благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане!